Една батерия за над 100 уреда, да, напълно съвместима с всички уреди от серията Parkside 20 волта Team. Всички батерии са 20 волта, но с различен капацитет. 2, 4, 8 и 12 ампер-часа. Без значение колко мощност търсиш, имаме подходящата акумулаторна батерия за всеки проект. Благодарение на Bluetooth, функцията на смарт батерията винаги си готов за свързване. В приложението Parkside имаш всички данни в реално време, нивото на батерията, броя на циклите на зареждане или текущата температура. Постави акумулаторната батерия в уреда и я свържи с приложението. Идеална за всеки майстор. Можеш и да избираш между различни режими. Майстори свободно, без хаос от кабели. Можеш го